Германите диогери, които са имали специален скрит език, на който само те са се разбирали. Има много интересни разкази, които си говорят, примерно, когато строят доле в Кавала къща на Попа и си говорят на език, че примерно попътиката и малкото попътиче са много миристи, много хубави, но на техния си език. И се оказва, че след половин час минава Попа и ги слушаме какво говорят. Вика, че има кютек. Ай, той е бил от развожка и разбирал този диогерски скрит език, който го знаят само диогерите. В Елешница и развожка още го говорят възрастните хора, кодиран език. Има и за Яре Сандански, има и за много такива исторически факти, тук са вкарани като легенди, като разкази. Трябва да вживава някакъв факт, примерно както легендата за Калуян. Тя се казва Калуяница. Когато минава цар Калуян с похода си през Градево с Солун, точно една година преди да той там умира пред Сола. Точно на Градево коня му се спъва на някаква урва и падат надолу, коня се щупва краката, но Калуян остава жив. И местните хора казват, ами това нещо не е много на добро. И когато след няколко месеца се чува, че е убит пред Сол, казват, ето ние предчувствахме, че ще стане нещо тук с пъна с коня и сега тази местност се казва някъде там в Градево, се казва Калуяница. Мисия България, защо? Каква е мисията на България въобще? Сборник е за главата, така, защото тук са вкарани всички разкази, исторически легенди от нашия край, социални разкази, всички, които са за България. Навсякъде звучи България, България, България. Бирни, той е толкова величествен, че се пеят песни за него. В този сборник сега са събрани най-хубавите работи от последния период, 30 годишни. А в другите книжки по-отделно си има. В Харамия си има исторически разкази. В легенди са събрани около 30-40 легенди, които са от целия нашия край. Като се почне от Гоце Делчев до Тросково тук. Много интересни легенди. За малки, голями и още по-големи момчета и момчета. Нека да кажем сега една легенда. Примерно има за Мамина скала, за много такива девойки, които се хвърлят, за да запарят българския дух, бъдат чисти и неопетнени. Първо любовта към корена. След това да знаем какво е българ.